Най-лесният начин да разберете дали имате чернодробно заболяване е да се отиде при лекар, при който да бъдат пуснати изследвания на кръвта, свързани с чернодробните ензими. Да се направи регулярно един път в годината ехографски преглед, защото по време на ехографския преглед може да бъде установено както омазняването на чайния дроб, така и развитието на някои неблагоприятни осложнения, като развитието на първичен чернодробен рак. Така че това нещо е най-добре да се извършва в определен период от време. Един път в годината смятам, че е разумен интервал, в който всеки от нас може да извърши подобен род профилактика.